Това е Иван. Той умее да постига целите си, но през последните години забелязва странна тенденция. Когато кандидатства за работа по традиционния начин, или не я получава, или тя просто не е страхотната позиция, която си е представил. А когато приятел или колега го препоръчва, това винаги е чудесна кариерна възможност. Интересна, предизвикателна и точно като за него. Тогава защо да се мъчиш и сам да бродиш из джунглата на кариерното развитие? Защо да се задоволяваш с по-малко от това, което заслужаваш? Хей, какво би било, ако можеха страхотните работни позиции сами да идват при теб? Как би било, ако можеш да знаеш кои предложения ти пасват най-добре, още преди да си ги прегледал? И колко чудесно би било, ако можеш да активираш цялата си социална мрежа, да открива за теб страхотни кариерни възможности, без да правиш каквото и да е усилие за това. С ProfiCV вече можеш. Просто се регистрирай с твоя социален профил, само с един клик кариерните данни се импортват и системата създава автоматично твоето професионално CV. С няколко клика настой предпочитанията си за бъдещата си работа и активирай социалната си мрежа. След това просто се облегни назад, отпусни се и изчакай да бъдеш намерен от хилядите възможности в твоята мрежа. ProfiCV изцяло променя кариерното развитие. Безплатно е и данните ти са 100% защитени. Присъедини се сега!